Сега няма да снимаме. Не са бе, Славчо. 40 салат. Абе, тек всяки дойде на всеки улиц, не го слушай това. Метка, на теб залагат за челгите тук? Доколкото разбрах. Ето го Владката, полянската кобра. После поздрави. Айде, Саше! Пешката от нея идва за това да му покажем, що става. Маса ли? Чекай се да бъде. Като чергай, гледай. Цел телефон салата. Или носи, само се носи тук. Кой е това? Чимтак ли това ракета ли? Ракета ли това? Не викам, като машарка. Кой ще откри малко положение? Аз само домашни спия. Няма нищо. Като космонавт. Що става, брат? Това чорбата ли? Чукаме го да има колко ли бе? Колко ли, момче? Трябва да мазотя. Да не се баваш на право, брат се порциите, на всеки порции. Да? Ще снима Орисове. Дроп сърма, дроп сърма. Който си дроп сърма. Две са, отбележи, че са две. Чики! Кай, че гошки се плаща. Да, бе, дърки ги за да направите. Знаеш, аз съм купил всичко. И там се красни са. Ебати, чергата, ебати. Чергичка? Абе, текен доста. Чилинка? Да, чилинка. That was your chicken.